Здравейте, това е втори епизод от моята Майнкрафт поредица. Още е сутрин, рано в Майнкрафт поредицата. И така, както виждате, съм направила каменния пот и съм завършила основите на къщата. Тук ще има две врати, които сега ще направим. Както и събрах много такива. То не е много, ама съм събрала де. И от овцата малко вълна. Така. Сега ще си направим две врати. Три стават, ама аз ни трябва само две. Може да ни трябва за нещо друго. Ето. Така. Сега в този епизод мисля да вършим къщата и да си направим мина. На първо една печка, която ще сложим ето тук. Така. Момент само. Една лопата. Кирка имаме ли? Кирка нямаме. Нямаме камък. Добре. Не, много е близко до къщата мината. Няма да бъде тук. Много се извинявам. Ще бъде ето тук. Така. Няма да правим кой знае колко сложна мина. Ето така. Да не си усложняваме живота. Ето така. Сега събрахме и камък. Понеже не ми се ще после, след като сме изкопали много надолу, да се връщаме. Сега ще си взема кирка. Само малко да си взема пръчка. И айде. Пак в мината. Ще трябва да си направим и от печката въглища, че торчове ще ни трябват. Няма как. Значи, не, това значи 15. Да, 15 ще стигна. Добре. Ние все пак да си копаем. Ето, свърши се кирката. В този епизод се надявам да открием и айрън също. Добре. И както виждате, мината ще представлява ето това нещо. Сега да не си губим времето, клипа не може да мине повече от 15 минути. За това да правим къщата. Точно тук това дърво не трябва да го има. Опа. Така. Добре. Така. Тук ще има един прозорец. С това преценявам тия неща. И ето тук също ще има още един прозорец. Ето тук не прецених и направих една грешка.
Добре, няма значение. Така, да го направим и от тук. Тук трябва да запълним това разстояние. И воля. Вола, не воля. Едната стена е готова. Ще оставим ето тук крафтинг тейбъла. И продължаваме с останалата част от къщата. Може би се чудите защо тук не направих, не сложих дърво. Само че не сложих, защото там ще има стъкла. Като гледам, май ще ходим за още дърво. Така. Тук трябва да сложим дървото. Като гледам, ще стане хубава къщичка. Днес не ми беше харесала къщата и ми се наложи да ходя за още толкова дърво. А то къщата не ми беше много малка. Затова гледам сега да ми хареса, за да не ми се налага като миналия път да ходя за дърво. Докато погледнах, ще трябва да направя една промяна. Че нещо така не ми харесва. Това вече е друго нещо. И тук ще трябва промяна. Защото ще получи същото нещо. Да, така вече става. Да продължим. Така, тук също мисля да има един прозорец. Къща без прозорци не ставам. Сега ги правя на всеки 5 края. На всеки 5 крачки. Може би сте забелязали, ето това нещо, в един момент съм да си го оправя. Може би сте забелязали ето това нещо, че на ето това място имаше едно дърво. Се чудете, че съм направила нов сървър или нещо. Аз си махнах това дърво.